Evet.
です。Push the seat back.
de öyle güzel. Thank you.
cuca. Aproveita. Ah. E maio, é uma pausa tipo. E panela, sou do Blizzo. Chega da normal, inventou outro outro lugar. Да, да, на ме, да, такова. Може ли ми напишеш? Не. А може ли ми, защо? Не, защото фика да ти каза, май. Че не бех аз. Че нека да клюцава в Google и намери по модел на колата. Как, за, за фаро ли? Да. Талона. Каква е колата? Така. У първия магазин ще ти продадат правилната кружка. Защото ни че е чукната компютъра. Ама нали в Калфланд ми каза, че са ефтини да си взема? Не, напротив, в Калфланд ти казах, че са много скъпи. Ама нали били хубави? Или не са? И па дават две години гаранция. Са дават гаранция. Значи можеш, а две години ли дават гаранция? Значи номер е такъв, че ако, нали е Форд? Да. Значи ако ти дигнем капака на тоя Форд с 50 стотинки, е толкова има такова, само правим штрак, фара, кружката сменява за 5 секунди. Това ти казах, че и на Фордове... Това, докарам, ти може ли го сменя? Идеята беше такава, че на Фордовете, които се лесно сменяват кружки, дори нещо да стане на всека бензиностанция за 5 секунди, защото на предишния Форд, дето го имах, за да смениш кружката, дето е тая там, шофьорската, трябваше се сваля акумулатора, което на път е невъзможно и не дай Боже дъжд да вари. Докато на то е супер елемент. Това ти казва, че там дават гаранция. Като дават гаранция, нещо ако стане, не дай Боже, от 2 години, като отнесеш на информация, те ще ти върнат парите и ще си вземеш нова кружка. Защото същата кружка, за която ти говорим, струва 3 лева. От тия малумни магазини. Да, ама не дават гаранция. Обаче не дават гаранция, ама, и ми писна... Ама същата ли? Смисъл? И ми писна и един глупак ми изчупи... Като трайност, като качество? Е, на тая кола ми изчупи, е това деце мушко кружката. Това струва... Това, искам, това струва 1,50. Това струва 1,50. Да, виж сега. Окей. Той като го счупи, тук беха охлабили тия и почнаха да горят кружките. Докато не ходиш да си купиш от некъде да обиколиш целия град такова буксата за кружката. Стили си, това е буксата за... Буксата за кружката. Кружка, ти покажем как изглежда кружка. Ето ти лед кружка, например. Ама не ги харесвам. Така. Никът... Май не са лед. Твоите не са лед, ясно. Ето ти как изглежда лед кружка. Гледай каква симпатяга е. Гледай. 12 долара. Вау. Това свети човече с вентилаторчета, като сопре вентилаторчето и направо се пали колата. Това е много глупо нещо. Пали се колата? Е, па тази софийските пожарникари разправят, вика дълго ще не дойдат тия китайски ледове. Това вентилаторче като спре да работи, това загрее и запали фаро и се запали колата. Е. И виж къде седи. Но кутийка бе! Да. Защо не е на колата? Да, а, познай. Е, хубаво да е. Така, затова по модело на колата по талона. Да. Виждаш каква е кружката. Да, сигурно. Така. Първи резултат от Google. Надето ще ти свърши най-добре работа, а не някой друг. И... Пак ти казвам. Ако искаш... Да имаш гаранция. Защото в Kaufland, бога ми, ти са 25 лева кружките. Въобще не са ефтини. Ти преценяваш 5 лева срещу 25 лева. Да бе, ама искам да хода защо... на преглед, трябва да го направя това, не мога да и да скажа. Значи на преглед може да вземеш тук от Елит Кар, даже отвънка е по-моли него, че излезеш тия смени. Ако е на принципа на тоя Форд, човече сменява се с поглед, само трябва да се внимава на Фордовете, се бърка с отверка, да се буксът извади, да не че един глупак на апана и ми я щупи точно това да ти показа. Добре. Така. Да, как да го... Не ти бе! От тебе ти казах, зависи това. Да. Къде ми е електронката? Ето. Така, от тебе зависи това да прецениш, гледаш 5 лева за куча марка Bosch. Или да си купиш хубава кружка. Много хубава кружка от Kaufland, обаче срещу скромната 5 пъти по-скъпа, с 2 години гаранция и с правилно светене. Правилно стои, ето тук тия неща вътре, жичките стоят правилно. Добре. Когато купуваш менте кружка, тия могат да са малко изчанчени. Като се сложи кружката, нали има гнездо, кът, и започва фаро да свети по-странно. Е, докато... Това... А, пази главата! Вижда ли се? Човек. Вижда ли се? Нема. Ами вижда се при шофиране нощно време. Ага.
ти караш и виждаш хубаво. С кофти кружка караш, бога ми ти, и викаш, бах, мамка му, я дълги, я къси, я дълги, я къси, я ми писна. От она мония ти светка, ти викаш, то ми светкаш бе, а нищо не видим, как те тебе кьоравим. Те така, с кофти кружка, не си ли ти се случвало, прибира се нощно време и ревеш. Тия срещу тебе правят дреб, они нищо не видят, обаче тебе те кьора. Така че, да кажа, така че, виж, аз ти казвам, от какво е те от това? Така че прецени сама дали да дадеш 20 лева в Kaufland. Значи на бензиностанците също са много скъпи кружките, но не дават гаранция. Епа. Да. И па, защото е бензиностанция, подявалите и кружките пак са по 15-20 лева. Виж са H4 или H7 са, няма значение кой размер си. Може да е H7 са. Виж в талона каква е колата, късо ли ти изгорело? А? Коя ти изгорела? А, не може да свети слабо. Па да, свети, но свети... Къде ти е колата, бе? Откъщо ми е така. Що не е вечерно време да си дошла с колата да види? Да не е нищо фарвис. Ема ти не видя ли като пътувахме за... това. За... Ти да не бъркаш габарито с късио. Не, не бе, нали? По време на шофиране как се ра. Ама е свети. Свети, но по-слабо. Значи, че се е запалило до сега, повервай ми. Ако нещо не прави, че е изгорело, че се е запалило, че е дим дигнало колата на пато, че изгори. И аз това те питам, да не се бъркаш с габарито, защото и он не свети. А? Моето май е по-старо. Ох, Боже, това е 2005, не може да е по-старо. Драки, маки, аз тук съм се забрял. Добре бе, талона, кой е в тебе, вижте с най-добър резултат, H4, 7 ли е, коя ти е късите, нали? Не, дългите късите ти ги не има. Като включиш фаровете, нема. Епа, късите са, значи. Дългите са ми, окей. Като включиш дълги си, светат и двете, пшшшш, далече. Искаш и да видиш първо, които ги нема, да не си купуваш кружка, що са различни. Късите и дългите са различни имената. Да, ама ти и тогава и не помниш и фиката ключа на телефона и ти каза какво е. Това беше мъртвен. Ама защото съм така, защото като дойде момента, тогава го правя. Не бе, човече, това става много лесно. Живееш при Kaufland. Да бе, окей. Добре, като дойде с колата, що не каза, виж кой фар не ми свети, да излезнем отвънка и да погледнем. Добре, бе, ела утре с колата, бе, по дяволите. Нема що да търсите тогава, бе, утре с колата, поне да видиме къси. Нема що да търсите. А през коя не... Да. Демек беше да штракаш, нищо едната не свети. Демек, значи е къси. Нормалните къси. Ключа, нормални къси ми викат. Лева, десна, коя? Ясно. Тая. Тая, да. Ама не виждаш, защото тя, десната свети малко в банкета. Не, да не виждам. Просто е по-слабо. Левия си е. Да не е фара изцапан, бе, човече, да не е нещо рефлектора. Е, да, нали го мих и оправях и всичко. Отвътре. Абе, ела с колата утре, бе, човек. Добре. Ела, не, честно, ела така, не мога така да умуваме. Защото ето ти ледка къса. Е, тая къса лед. Разбираш ли? И това е май H7. О, честно ли, аз не знам какви са ми кружки. Значи не те лъжим, аз не знам какви са. Ти да ми казваш, че не може да свети слабо, а или гасне, или... Има два варианта. Ако свети слабо, значи не прави некъде убаво нещо, че се е запалило. Или нещо изцапано, или няма как. Но кабело е дебело. Значи няма как да свети слабо, разбираш ли? Да не е ксено? Не е, бе. Коя година е колата? 27. Не е ксено. Ако е ксенон, да е нещо изгорело, тогава майка плаче, няма проблем. Тогава е скъпо, мам. Ако ти е хаш нещо си, бе, мислим, че хаш нещо каза. Добре, да виж каква е късите. Виж, ако е в тебе талона, нека наето чукне. Аз ще го чукне. Е, в Google първият резултат, късите, къси светлини. Аз не си спомням, че така го проверихте. Аз мислех, че нещо му гледахте. Помним, че тогава стана дума и те предупредих така, че ето ги 12 долара съм дал за кружки, която едната съм служил и не смеем другата да сложим. Да, бе, ма ти ми каза, че от Kaufland са по-скъпи и дават гаранция тогава. И аз съм го запомнил. Между по-скъпи и 5 пъти по-скъпи е по дяволите. Значи обикновените H4 да не ти разправям са 2,50.
само да ти кажем, струва 2,50. А в Kaufland струва 20 лева. Между 2,50 и 20 лева сама си прецени. Да, усещам се, обаче просто... По принцип често не горят, но се случва. Я нещо букса, я нещо влагичка, разбираш. И това ти казвам, че в Kaufland 2 или 3 години, ако е гаранция на крушката, имаш много голема да вера, че 3 години. Пак ти казвам, дигам ти капака, броиш до 10, аз съм извадил крушка и си живо на паркинг, на път, на тъмно, на, разбираш, и на фенерче, на телефон, на светлинка. Много лесно се сменяват крушките. И което означава, че на всеки магазин Kaufland можеш, даже дори на път да си, като има Kaufland и не дай Боже ти изгори крушка, направо цък, цък. И па ще ми покажеш мен, да ми е страх да пипам въпроса, да знам на, точно. То, там как... ток не лови, няма що да ти стане. Не, ток. Просто да не хода права както трябва. Ой. По принцип фирми... Виж сега, по принцип фирмите не трябва да горят. Трябва да карат поне 15 години. Така че, ако е хубава в Kaufland, пак ти казвам, независимо от цената, трябва да кара поне 15 години. Е, па защото е на колко години колата? Защото... Не, не мога да е сменена. Крушки. Да не е нещо, рефлектор вода влезнала. Добре бе, ела с колата бе, човек бе. Добре бе, добре, ще дойда. Виж, това е много лесно. Така е тъпо, зарежи, аз не знам вика коя ми е не свети, ама а поне знаеш, поне посоката знаеш, десната не свети. Ама е късите. Значи е късите. Значи вижте късите, кое е хаше. Така, ако е хаш 4 или хаш 7 са по 3-4 лева у автомагазините. В Kaufland знам, че Хелът и кои беха, други беха 22-3 лева, 25 лева. Много е скъпо. Но номерът е такъв, купува се еднократно от Kaufland. Еднократно за 3 години, не дай Боже нещо стане. А, вервай ми, до 3 години нищо, ако не стане с крушката, повервай ми още 10, че изкара, няма проблем. Те по принцип фирмените крушки, напиши в Google крушка светеща 100 и нещо години. Епа в Лондон, в пожарната, лайвстрим има. 112 или 15 година свети, не е шега. Даже, си сложили камери, се е качили в YouTube, предава лайвстрим, как крушката 113 и 15 година свети. Това ти казвам, тя ни изгорили за 2 години, тя че свети повече от 15, разбираш ли номера? Проблемът е да купиш хубава, качествена крушка. Но проблема тогава ти беше, че ти казах, че са по-скъпи. Значи говорим за над петократна висока цена. Но мой съвет е, в Kaufland трябва да са качествени. Защото с гаранция, дори да не са качествени, тя ще се пребе до 2 години и ще я сменят. Не, просто дой, ела с колата и ми каже да излезнем. Да, ма ти идваш с колата, що не си ме викнала? Последния път преди една седмица с колата, а? Добре да ела утре с колата. Ай. А, аз си пушим електронката.
да си имам недоволен. Пим над 100 бройки. Чупи уредо, майка ти мръсна, качествена. Качествена. Thank you.
чрез... Thank you.
Но точно е.
пауза до ВЦ. А, преди паузата. Часа е 21.30 минути. 9 часа и 30 минути вечерта. Пауза за ВЦ. 9 часа и 31 минути. Не беше голяма пауза. Сега започваме. Thank you.
Вижте.
63.
гледа. И ще се кажем, че са доста добри. Чертовеците. Забивам пирони в стената и се качвам кабелите. Thank you.
повторих на лунката. Благодарим. Да, е, много мерси. Thank you.
Thank you.
филми.